Здравейте, аз съм Румен Драго и днес ще ви покажа един сървър, който аз съм ОП. Ще ви дам и IP-то, мисля, че би трябвало да го пише като старшески П, в който може да влизате и да играете. Има си шоп, може да справите свободно къщи, фрибилте. Може да си наемате, ето както виждате, ето тук. Това е имитация на Биг Бен. Аз съм я правил, бе и с вълна. Но я направих от стъкло, защото истинския Биг Бен е от бяло стъкло. И клипът ще е кратък. Ще ви дам IP-то на сървъра сега като изляза. И влизайте, защото ни трябва хора. Това е първият клип, по-късно ще правя и други. Ето, също по друг начин да видите как е сървъра. 77.71.20.152. Ако искате, си го препишете, ако защото може нещо да ми се бъгне, да не стане да го напиша. Довиждане и моля, влизайте.